Господ сътвори небето и земята, както и всичко на земята. Той създаде Адам и Ева, но Сатаната се разбунтува срещу Бога заради гордостта си и измами първо Ева, после и Адам да се разбунтуват срещу Бога. Те загубиха своето място в райската градина и се озоваха в смъртни тела на земята. Господ е справедлив, праведен и свят. Той ни даде 10 Божии заповеди, за да създадем морални ценности, но след падението на Адам и Ева никой не можа да живее по закона на Бога. Всички нарушиха поне една заповед, а някои хора нарушиха всички заповеди. В Библията пише, че заплатата на греха е смърт и затова всички подлежим на наказание. Ако някога сте излъгали, ако сте откраднали, ако сте изневерили, ако сте клюкарствали или сте се ядосали на някой без причина, значи сте нарушили поне една заповед. В Библията пише, че който опази целия закон, но наруши една заповед от закона, е виновен за нарушението на целия закон. Господ е справедлив, праведен и свят. Той трябва да съди всеки според делата му. Но Той толкова ни обикна, че Христос, който е Сина на Бога, дойде в тяло, подобно на нашето, за да канцелира наказанието. Защото в Библията пише: „И Словото стана плът и живя между нас“. Христос дойде, изпълни закона на Бога, умря на кръста и възкръсна на третия ден за прощение на греховете на всички вярващи. И всеки, който повярва в Него, ще получи вечен живот и безсмъртно тяло в Царството на Бога. В Йоан 3 глава 16 стих пише: „Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот“. Христос ще се завърне много скоро, както е обещал. Как може да се спасиш тогава? Повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш, ти и дома ти. Ако ви е харесало съдържанието на моя канал и ви е помогнало по някакъв начин, се абонирайте и харесайте видеото, за да разпространяваме благовестието на повече хора.